мисля, че вчера можем да наречеме финалите, които, за съжаление, зрителите няма да успеят да видят по телевизията, като един парад на красотата на борбата. Имаше уникални технични изпълнения с огромни амплитуди, много динамични схватки. Надявам се, че днес ще бъдем свидетели на втория такъв парад. А сега да погледнем към централния тепих, където в схватка от малкия финал в категория до 61 кг ще се срещнат румънецът Михай Есуна, т.е. молдовецът Михай Есуна. Негов съперник ще бъде грузинецът Шота Паханидзе. Схватка от малкия финал в категория до 61 кг. Молдовецът е с червено трико, грузинецът в синьо. След борбата между грузинеца и молдовеца Есуна ще наблюдаваме още един малък финал между Неримхан Валиев от Азербайджан и Вадим Духно от Украина, след което ще станем свидетели на най-интересната борба за тази вечер, тръпката на всички в залата, финала за златото между нашия Митко Иванов и Имам Аджиев от Русия. Състезателите, които наблюдаваме в момента на тепиха, бяха в другия поток, не бяха в потока на Митко Иванов. Като наблюдавам класата им, съм убеден, че Митко би ги преодолял и тях и също би стигнал до финала. Смятам, че правилника е подредил много коректно последователността на схватките, така че на финала наистина срещнат двамата най-силни борци в тази категория. За голяма наша радост това е и Митко Иванов, заедно с Руснака и Мама Джиев. Вече стана дума в предишния репортаж, че Дагестан произвежда най-класните борци в целия свят и ги пласира в Русия, във всички бивши републики и вече и на много места по света. Например, вчера беше изключително интересно, че състезател от Кипър стигна до малкия финал за бронз. И аз също в първи момент се изненадах, защото не го бях виждал до сега. В тежка категория, ако не се лъжа. В 97 кг. И чак на финала чух, че от ъгъла треньора подсказваше на своя състезател до конца на руски. Тоест, отново имаме пласиран борец от кавказските региони в този път в Кипър. Да се вторачим в схватката между грузинеца Хартанидзе и Михай Есуна от Молдова, 2-0 водачество за грузинеца. Традиционно грузинската школа е изключително силна. Ето сега втора успешна атака. Резултатът вече е 4-0. Четири на дула за грузинеца за сложна фамилия Пхартанидзе. Да. Срещу Михай Есуна от Молдова. Пхартанидзе. Шота Пхартанидзе. Доста предпазливи са двамата състезатели, но и двете си успешни атаки. Шота Пхартанидзе проведе чрез изключително добре избран момент с много взривна и категорична атака, защото когато има колебания в атаката, тя почти сигурно, че няма да успее. Край на първата част. Грузинецът се оттегля на почивка с предина от 4 чисти точки. Негов съперник е Михай Есуна от Молдова. Вие казахте, господин Вътре, в предишния си коментар преди два дни, че молдовската школа в никакъв случай не бива да бъде пренебрегната, тъй като работят там представители на бившата съветска школа. Отново виждаме човек от Молдова да тепиха в спор за медал.
Не само това, абсолютно всички бивши съветски републики са на изключително високо ниво. Това е характерната руска школа, но все-таки в днешно време най-класни борци излизат от кавказските републики и това са предимно дагестанци и чеченци. Как според това ще завърши това вкопчване? То всъщност завърши. То завърши с успешна атака отново на Шотъп Хартанидзе. Вече резултата е 6-0. Той веднага продължи с атака в партера, но тя беше извън очертанията на Типиха, затова не беше оценена. Искам само да ви кажа, драги зрители, че гвоздеят на финалите от Европейското първенство в този последен ден ще са борбите на двама много известни борци. Направили вече добро име в мъжката борба. Това са Абдул Рашид Садулаев от Русия и грузинеца Гено Пиатриашвили. Със сигурност ще бъде интересно. Изчакайте да видите какво всъщност могат тези нови звезди на световната борба. Докато вие говорихте, последва още една успешна атака на Шотъп Хартанидзе. Резултатът вече 8-0. Мисля, че няма да гледаме 6-минутна схватка. Още една атака му трябва успешна, както предходните 4. И схватката ще приключи при 10-0 с технически туш, освен ако не настане някакъв обрат, който доста се съмнявам. Следващият малък финал в тази категория ще е между Зелимхан Валиев от Азербайджан срещу Вадим Духно от Украина. Всъщност, единият от тези създатели Духно беше победен от нашия Митко Иванов в сутрешния сеанс. Не зная за широката публика доколко прави впечатление това, но мисля, че на всички треньори им прави впечатление, че борците от руската школа никога не се задържат в статични захвати, нямат безцелни движения. Всяко движение има за цел да подготвя атака и те са майстори на двуходови и триходови атаки, което в много малко други стилове можем да забележим. Затова и виждаме толкова красиви и успешни атаки в тяхно изпълнение. Много добре подготвени. Ясуна се опитва да направи нещичко. Молдовецът на прага на първите си две точки. Едва ли ще ги спечели, едва ли ще ги спечели. Край на времето, 8-0. Много по-предпазлив беше във втората част Шотъп Хартанидзе. Заслужено получава бронзов медал. И той е първият медалист в последния ден на Европейското първенство по борба за състезатели в 23 години. Бронзов медал за